След получаване на сигнала от общината веднага направили оглед на мястото и установили, че пропадане на булевард България няма, а само разместване на част от бордюрите заради недовършен обратен насип в зелената ивица, която разделя двете платна точно до колоните на пешеходния надлез. Това, което видяхме на този оглед, беше, че няколко от бордюрите са паднали в следствие на това, че строителя не е изпълнил обратния насип около фундамента на устоите в зелената ивица на булеварда. Това е причината да паднат бордюрите. Веднага сме го сезирали, той утре ще бъде на место. Можете да се убедите утре в това. Ще направи обратния насип, ще монтира обратно бордюрите. Това е нещо, което задължително трябва да направи, и други неща, които ще видим при окончателната проверка на обекта преди предаване от строител на възложител община Русе. Категорично няма опасност за движението по булеварда, обясни още заместник кмета Магдалина Илиева. Този устой всъщност представлява няколко пилота, които са на много метри долу под земята и представляват всъщност фундирането на устоя, който е в зелената ивица на булевард България. С остатък от 10 милиона кредит за ремонт на 150 улици в Русе, който все още не е освоен, ще бъде довършена реконструкцията на Потсдам, тъй като проекта за рехабилитация на уличната мрежа е спрян за подмяна на водопроводи в някои участъци. Проектът към момента е спрян във връзка с това, че предстои започване на проекта за подновяване на ВИК мрежата. Този проект се движи от ВИК Русе. Понеже има пресечни точки между нашия проект и техния, за да не се асфалтират улици, които тепърва ще се разкопават от ВИК. Затова към момента е спрян проекта в тази част, в която са конфликтните точки с ВИК. Към момента е изчерпан ресурс от около 8 милиона, не мога да бъда точна в цифри. Последните около 2 милиона ще използваме за продължение на улица Потсдам, за връзката вече с булевард България. Предстои скоро да започне реконструкцията на булевард 3 март.